вижда ли се? Да. Тя вода. Ето, виждаме ли парчетата от тръбата, които падат? Вижда се. Така, това ще отрежа повече. Тук ще трябва да слоем една ремонтна скоба, най-вероятно. Много вероятно, да. Водата често бива. Това не е ли дупката отдолу? Това не е ли дупка отдолу? Сега ще видим. Може би да е дупка. Ето, парчета падат по 1 см, 2 от тръбата. Ето, снимаме това на сметно. Парче от тръбата. Доста огромно. Поне 3 мм е дебело, ако е 5 мм или 4 стената. Реално нищо не е останало. Продължавай да снимаш. Тук това е може би един от най-лошите участъци. Видим ли светлината какво да се види тръбата? Вижда се, да. Състоянието на тръбата. Е добре, че сега не са под налягане тръбите. Иначе да ни удавило. Така. Оп, майка. Това е просто. Тя направо е много затъва тук, в тази зона. Ще трябва да отрежем още малко. Нещата тук са фрапиращи. Леле. Снимаш ли това? Да. Хубаво. Така да се вижда. Тя се вижда перфектно. Нали? Да. Да се знае, че си вършим работа, това не сменяме само пана. Тук ще зачистим тръбата, ще сложим ремонтна скоба, задължително. Виж колко се е станила тук. Тя просто нищо не е останало от нея. Да. Малко ще подсилим се на 2 ремонтни скоби, една за друга, ако се наложи. Може би ще се наложи да са 2 скоби една до друга. Спри.